Здравейте, приятели! Днеска ще снимаме как играя тока-бока. Ще снимам моя дом и утре ще снимам цялата тока-бока. И сега ще отиваме. И ето го моя кралски дом, първо на третия етаж. И сега отиваме. Все този телефон прави така, бе. И защо прави така? Ох, да. Ето и нашето. Тук живее мама и татко, тук брат ми. Тук има баня, тук има пояси, кърпи, всякакви неща. Ето тук ми е басейнът. И отиваме на втория етаж. На първи етаж ми е кухнята. И така. За пръв път качвам в Дани канала тока-бока. То не знае. Пак се случи това и да. Това телефон хлада и все е така. Това е моята стая. Ето е и банята. И това е асансьорът. Това е на сестра ми стаята. Тук има баня. И тук има балконче. И тук тя живее. Сега отиваме на първи етаж. После на края на видеото ще ви покажа. На финала ще ви покажа моите от играта тока-бока, моята сестра, моят брат и моят татко и моята майка и моят брат. И сега отиваме. Тук е на бавачката стаята. Тя си има собствена стая. Тя спи все още, много е изморена. Тя тук приготвя, има си такова. Ето ги масите. Ако гледа това видео Стоил, задължително е за него, защото ще види моят канал и ще види как е моята кралска тока-бока. Той има същия дом, като моят. Същият, абсолютно същият. Това е в Дани канала, не забравяйте, че е в Дани каналът. Там гледайте, защото в моя канал се зарежда телефона. Паднала е батерията и за това. Сега да се посрещнем с нашите гости. Не са гости, това е нашата бавачка, запознайте с нея. Това е Марта, това е Мелка от Герой. И това е майка ми, тя е госпожа, тя се казва Катерина, Катерина само. И сега отиваме брат ми и татко ми. Ето го брат ми малки, ето го и татко ми. И сега ги слагаме отново тук. И ако искате да разглеждаме цялата тока-бока, абонирайте се за канала, стъкнете върху камбанката и чао от мен! Абе...